Гърло не е страховитата в България. Легендата разказва, че Орфей слязъл в царството на Хадес, за да изтръгне от царството на мъртвите любимата му Евредика. Страховитото гърло се намира в западните Родопи, 17 км южно от град Девин. Пещерата няма интересни образования, но всяка година тя привлича хиляди туристи, които, за да може да усетят с всичките си сетива, да усетят бучащите води на подземното царство и да видят с очите си на какво е способна водата. Дяволското гърло, входът или изходът за посетителите наподобява глава на дявол, която през гърлото му минава Триградската река. В бучащата зала на пещерата се намира най-високия подземен водопад на Балканите. И пещерата се образувала от река, падаща от 42 метра височина. Факт е, че всичко, което влезне вътре в реката, не излизало на изхода. И през 1968 година предишлата река вкарала 350 кубика дървен материал в пещерата, но странното е, че нито една треска не излезнала на изхода. И тя носи мрачна слава заради гибелта на двама водолази. Още Бабин и Видни Николи е крепост във Видин. Считана е за почти за изцяло запазна крепост в България. Крепостта е служила за защита на местния владетел и почти за цялото средновековие. Баба Вида е разположена на големия завой на река Дунав при град Видин. Значително е укрепена и разширена по времето на цар Иван Сарацимир. Тя е една от най-укрепените части на Видинската градска крепост, наричана от турците Девствената крепост, поради това, че никога не е била завземана със сила. Крепостта Кастра Рубро е създадена през 5 век, но в 7 е опожарена. Тя в превод означава Червената крепост. Достига до 10 метра височина и заема около 11 декара. Тя е имала две големи врати, външна и вътрешна. Те се затваряли с големи тежки гради. Стените са били строени с дялани камъни, достигащи 1,30 м, слепени с хорусан, премесен с чукани тухли. Дебелината на стените е достигала от 1,95 м до 2,15 м. В четирите края е имало големи правоъгълни кули, от които се виждало за нападение. Археолозите намерили и златни монети, на които отпред бил изобразен императорът или императорът с неговия син. Има и винарна, която се намира в село Коларово и е кръстена на крепостта Кастра Рубро. Кратер Неофили Попол е един от най-добре запазените различни кратери по българските земи. Той е построен през 90-те години на първи век преди Христа и е открит от разкопки през 1968 до 1979. Той е главната атракция на Той е една от главните атракции на Пловдив.
Има повече се различни спектакли по характер за около 3500 души. Белгашишките скали и крепостта наречена Калето са едно от най-пленителните творения на българската природа. Те бяха номинирани в конкурса за новите 7 чудеса на света, но за жалост не успяха да се преборят с конкуренцията. Със сигурност обаче всеки, който ги види, никога няма да забрави невероятните форми, изваяни от природата. Включени са в статута национална обекта на България. С красивите си скални фигури, достигащи 200 метра височина и заемат площ 30 км дължина, а ширината им е от 3 до 5 км. Намират се в северо-западната част на България, до град Белоградчик. Крепостта датира от римско време, достроена и укрепена и от българските владетели. Тук всеки камък има своя легенда и история. Една легенда гласи, че между скалите има девически манастир. Една от послушниците била толкова красива, че за красотата й се говорило чак в Римската империя. На голям празник идвали много хора. Дошъл един римски владетел. Той много е харесал. Между двамата пламнала любов и те я криели. След година килиите на манастира се огласили от детски плач. Монахините искали да я изгонят заедно с детето. Римлянинът стоял на хълма с белия си кон и ги молил да не го прави. Тогава станало чудо. Извил се буря, панал гръм. Манастира се сринал и всичко се вкаменило. Затова днес тези величествени скали носят наименованието Конникът, монасите и жената с дете на ръце. Има и други скални зъбери, като лъвът, мечката, Адания, ученичката и други. Пред тази детка човек унемява. Тия наименования са плод на човешкото въображение. Сред скалите живеят много представители на животинския свят, които са записани в червената книга на България, като Канарел, Бухал, Малък Лежояк, Черен Штърпел, Съмливец и други. Браво! Светилище близо до град Кърджали. Близо до град Кърджали в местността Перперек. На Перперекон може да видим много красиви неща, като разрушени тронни зали, тронове, пейки и скални басейни и много други. Една легенда гласи, че там е живял бог Дионис, богът на виното. Друга легенда гласи, че там е живяла пророчицата, която е предрекла величието на Александър Македонски. Най-голямата забележителност в Харманда е кървавия мост. Той е построен заедно с Черван сарая през 1585 година по заповед на Сиявуш Паша. Сиявуш Паша е казал за да улесни черванджиите. Да. На кървавия мост има надпис, който е написан на старотурски и е преведен на старобългарски. Светът е мост, по който минава царя и бедняка. Той е дълъг 109 метра и ширината му е 6 метра, а поговорката не е била книга или не е била от книга, а от
Сявай. Гърбовия мост е бил построен през 1585 година. А преди там е имало вода, но сега вече няма. Там вече не може да се минава. Наблизко до него е Керван Сарай. Света гора и Цепейса. В края на единия хълм се намира Божвинова кула. Там разказва се, че там бил засочен Божвин Флаузенски, Ускалян Латински. По време на солнце звук и светлина, самият царевец бива осветен в различни нюанси и свечове и съвпада с българския фолклор. По това време се разказва и българската история. Възникнало първото старобългарско селище. То се разраства по време на първата българска държава. През 9 век започва изграждането на крепостта Царевец, запазена и до днес. Тя е разположена на територията на град Велико Търново. Там са царували царете Асен, Петър, Калоян и Иван Асен II. Крепостта има три хода, като главният ход се намира в най-западната част на хълма. В главната част е разположен дворцовия комплекс, включващ брой от постройки. Главногото е създаден в края на 16 век. Той преди е бил стара селска чешма, но в сегашно време, ако Петко Славейков не беше написал поема Изборът на Белоногата, тя нямаше да е толкова известна чешма. В историята се разказва за красива жена Гергана, която ходила на селската чешма да пълни вода, и един турчин я намерил и искал да я последва. Искал да го последва в Истанбул, но тя отказала и казала, че нямала да обикне него, колкото любимия Никола и родния си край. И той после наредил да се събори селската чешма и да се изгради на нейно място нова хубава чешма. Тя била с 3 чучура и 16 корита. Но сега тя има 2 чучура и едно голямо корито, разделено на 12 части. Сим Покров Богородичен. Една легенда гласи, че в Свищов се е заселил богаташки грък. Той се разхождал по околността и най-много му харесвали гористите места, затова решил да построи на тези места църква. Така и направил. Когато сме били под турско робство, църквата е била разрушена. В края на 19 век е била възобновена и била оставена дълги години. Сега църквата е голям купол с прозорци, ход и камбанерия. Има и малки останки от старата църква. Намира се на 5 км от Свищов.
Рилски е построен от Иван Рилски в Рила планина през 1927-1941 година. В манастирът има много иконописи и рисунки. Там са рисувани много известни художници. През 1778 година манастирът е бил пожарен и отново построен. През годините в робство в България манастирът е играл важна роля. Там са се крили много духовници. Сега манастирът го посещават много туристи от всякакви страни. Манастир Свети Архангел Михаил е действащ български мъжки манастир. Той се намира в Северна България и е на 5 км от град Дряново и на 15 км от град Габрово. Средновековната обител е основана по времето на цар Калоян. Той е средище на българската просвета и култура и пазител на българския дух по време на османската власт. Там са намирали убежище Васил Левски, отец Матей Преображенски и други революционери. Там е създаден и революционен комитет. Основна роля играе за подготовката на априлското въстание. В манастирът са затрупани запаси от храни и оръжия. Съвременният манастир е сред 10-те най-почитани светини на Българската православна църква, национален исторически паметник и предпочитан туристически обект. Пирамиди са скални образувания, които са едни от най-посещаваните от туристи пирамиди в България. Разположени са в югозападната част на планината Пирин и в околностите на Мелник. Районът, освен самите пирамиди, обхваща още огромно количество други образувания, като скални гъби, игли, конуси и други. Освен големите им размери, на тях са построени много станции за туристите. Техните склонове са пясъчни, върховете им растат широколисни растения и треви. Достигат до височина 100 метра и са обявени за природна забележителност през 1960 година. Ще преброя